празникът Покров Богородичен се чества в първия ден на октомври. На същата дата църквата тачи и паметта на преподобни Роман Сладкопевец и преподобни Йоан Кокозел. 1 октомври е и ден на музиката. Добра среща, уважаеми зрители! Днешната ни телевизионна среща ще премине под знака на три празника. На 1 октомври църквата тачи празника Покров Богородичен и прославя делото на преподобни Роман Сладкопевец и преподобни Йоан Кокозел. В първия ден от 10-я месец на годината празнуват и всички музикални дейци, оркестранти, композитори, певци, хореографи, всички свързани с музикалното изкуство. Подготвили сме богат на музика предаване. Затова вижте и чуйте всичко. Започваме с разказ за празника, с който се почита Божията майка Покров Богородичен. Историческата справка сочи, че този празник е въведен от киевския княз Свети Андрей Боголюбски. От руската църква Покров Богородичен навлиза в празничния календар на българската църква през 19 век. Покров Богородичен е православен църковен празник. Традицията на църквата Покров се свързва с явяването на Света Богородица в църквата във Влахерна през 10 век. Градът бил заплашен от нападение на сарацините. Събралите се на молитва хора видели Богородица да разтила покривалото си над тях в знак на защита. Обкръжена от ангели и апостоли, Божията майка се носела във въздуха и се молела за спасението на народа. На църковнославянски покров означава покривало. Може да се тълкува и като защита. Богомайко, като гледаме на Твоя пречист образ, умилно казваме: покри ни с честния си покров и ни избави от всяко зло, като молиш Твоя син Христос да спаси душите ни. Същността си празника Покров Богородичен носи идеята за Божията майка като наша закрилница и покровителка. Славен е и земния, и небесния й път, както е славно и делото на двамата ненадминати в музикалното изкуство светци – Свети Йоан Кокозел и Свети Роман. Още на младини Свети Йоан бил наречен ангелогласния, Свети Роман – днес познаваме с името Сладкопевец. Ето какво разказва житието на Свети Йоан. Житието на Свети Йоан Кокозел разказва, че той е роден от българка през 1280 година. Надареният с необикновени музикални способности Йоан бил изпратен да изучава свещеното писание в дворцовото певческо училище в Константинопол. По-късно Йоан заживява в светогорския манастир Свети Атанасий. Ангелогласният Йоан бил наричан магистър на магистрите. Той пеел нежно и с магическо упоение в гласа си призовавал към чистота и смирение. Бил истински извор на музиката. Свети Йоан Кокозел е автор на безсмъртни музикални произведения като Полиелей на българката, посветен на майка му, Антик Сантари, Голямото Исо, Херовимска песен и други. Той е създателят на нов тип нотно писмо.
Невмено, наричано още Кукузелово. Ръкописи на създадените от него песнопения се съхраняват и до днес в библиотеките в Цариград, Солун, Атина, Ватикана, Париж, Виена.
Да сме живи, да сме здрави, продължава. Следва да преминем към житието на преподобни Роман Сладкопевец. Животоописанието на свети Роман, той е описан като добродетелен и ревностен християнин. Бил клисар в храма Света София в Константинопол. За краткостта и благочестието му патриарх Евтимий Константинополски го обикнал. Това предизвикало завист у някои църковни служители. Житието на свети Роман разказва, че веднъж на вечерния срещу Рождество Христово същите църковни служители дали богослужебна книга на свети Роман и го накарали да изпее от амвона хвалебна песен към Бога. Но преподобният не умел да пее и не могъл да прочете текста, защото бил неук. Посрамен пред многото богомолци, Роман дълго плакал, после задрямал, изтощен. В непокойния сън на Роман се явила Божията майка. Тя му подала книжен свитък. Като се пробудил, свети Роман с почуда открил, че може да пише и чете. Всенощното бдение продължавало. Скоро с удивление и наслада всички чули от амвона свети Роман сладкогласно да пее. Девицата днес ражда свръхестествения. След този случай преподобни Роман бил ръкоположен за дякон. Учил тези, които до тогава го укорявали в невежество и умрял от дълбока старост. Днес в Да сме живи, да сме здрави ще отделим специално време и за Международния ден на музиката – 1 октомври. Сравнен с други празници, неговата история е сравнително кратка. Празникът се отбелязва за първи път през 1974 година по решение на Международния съвет по музика към ЮНЕСКО.
През 1980 година, по повод 700 годишнината от рождението на Йоан Кукузел, 1 октомври е обявен за празник на българските музиканти и певци. По този повод днес поздравяваме всички музикални деятели с китка от песни – фолклорно наследство. Да.
И днес ще намерим време за рубриката Народна загадка. Първото, което ще направя, е да ви припомня септемврийския въпрос. Четири сестри на една майка. Най-старата е зла, та бесна, белокоса, беловласа, с бели дрехи облечена, само съска, зъби нема, а свето изяжда. Другата е хубавица. Село, бело и зелено. Цел ден ходи, цел ден шета и песни пее. Третата сестра е много работна. Се работи, не запира, рано сбира, за сва земя. По нея е най-малката. Най-гиздава, около седи, кошове кара, та цел народ рани. След припомнянето на септемврийската загадка, сега е време и за верният отговор. Верният отговор на гатанката е годината и четирите сезона. Сега следва да видим за кого ще е късметлийски жребият днес. От всички отговорили вярно на нашия въпрос, жребият определя DVD диска с народни песни и танци да бъде за... Меглена Чурбаджийска от град Мездра. Честито на Меглена! Сега преминаваме към новата загадка за месец октомври. От коя етнографска област е тази носия? Отговорите ви на загадката за месец октомври очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, /сме/живи/здрави/маймунка.абв.бг. Срок за отговор имате до края на октомври. Да сме живи, да сме здрави и днес ще завърши с хубаво музикално изпълнение. Следващия брой на предаването очаквайте на 14 октомври, когато е Петков ден. Довиждане! Стану мари, станчи це. Дрочко ми бе, духов.
God.